Когато станах тази сутрин, станах между другото с краката нагоре, с мисълта за животните, растенията, за хората и се замислих доста за нашето съществувание и за нашите мисли около нас и в нас. Защото щом имаме мисли в нас, имаме мисли и извън нас. Например, когато сложим някоя дреха, ние не я слагаме просто така. Аз лично си слагам дрехите и нещата, които носи извън себе си, защото го чувствам така отвътре. Идва ми отвътре да правя нещата, които правя навън. Много хора го знаят това, много хора и не го знаят, а доста хора се опитват да го разберат и да го проумеят така както трябва или така както им е удобно на тях. Замислих се върху хората и върху тяхното съществуване, както казах преди малко. Хората според мен са най-различни видове. Има хора библиотеки, от тях винаги може да се научи нещо ново, те винаги са отворени към нови хоризонти на знания и на успехи, разбира се, защото имаш ли знания, ти ще пожениш успехи. Има хора, които са като лабиринти. Те са непредсказуеми, никога не можеш да предвидиш какво те очаква с тях, затъгъла, какви завои ще прескочиш, отношения, характери, но колкото по-сложна е загадката, толкова по-интересен е процесът на разгадаването й. Затова сложното и трудното винаги е по-интересно, отколкото лесното и предсказуемото. Има хора зелени долини. С тях е леко и безметежно. Всички проблеми и незгоди остават встрани и поне за минута можеш да забравиш, че зад прозореца е мрачно и вали, а мивката е пълна с мръсни съдове. Има хора, които са като ветровете. Днес са тук, утре там, в други ден ги няма. Нищо постоянно и устойчиво не можеш да очакваш от тези хора. Никъде не се задържат достатъчно дълго и никъде не седят достатъчно кратко. Има хора като фойерверки. Бум! Те просто бумкат. Те пламтят и ти носят усещане за празник, за живот на пълни обороти. Бъди щастлив, че ги има, защото времето лети бързо с тях, но не се знае кога ще изгърмят. Има хора като цветята. Те са крехки и раними. С тях трябва да бъдеш много внимателен, да ги пазиш и защитаваш, както и да ги обгрижваш, разбира се. Но тази крехкост крие и прелест, позволява ти да се чувстваш силен. Има и хора като скалите. С тях винаги си по-сигурен, че има някого наоколо около теб, че можеш да поплачеш на рамото му, можеш да споделиш, можеш да му кажеш добра приказка и винаги той ще бъде готов да те изслуша. Има хора като бездни. Знаеш, че ще се завърнеш при тях и никога няма да ти кажат не ме занимавай, имам работа и така нататък. Знаеш, че ще завърши зле, но те теглят да протегнеш ръка и да достигнеш надолу в бездната с тях. Тези хора, малко или много, аз бих ги нарекал зли и много безполезни на моменти. Но може да се окажат и полезни. Зависи от случая и зависи от ситуацията. А има и хора като диаманти. Вглеждаш се постоянно в тях, взираш се. И всеки път откриваш нещо ново. Няма значение дали е хубаво или лошо. Просто ги гледаш и им се възхищаваш. Така както никога никой не може да го направи тук и сега.